Спомняте ли си онези книжки, които всички деца искаха да напълнят с печати от цяла България? Оказа се, че идеята е жива и здрава. Тази година повече от 1500 души получиха награди от движението 100 национални туристически обекта. Един от печелившите, Кирил Митков, спечели голямата награда да прилети със самолет над планините на България. Въпреки че Кирил Митков вече е бил в Рила и Пирин, полетът над най-високите планини на България ще остане незабравим спомен. Това е нещо, което трябва да се види. Не може да се разкаже. Едно е да го видиш, да го почувстваш, да го чуеш, което от самолета не може да стане. И затова си две различни неща, които пък аз имах късмета да ги изживея и двете. Движението "Опознай България 100 национални туристически обекта" съществува от 1966 година. След няколко годишно прекъсване то е възстановено преди 4 години.